Да поправя стан. Този букет ще хареса. Когато ти е наред. Как бих искала? Те предупредя. Не научила да не над... Внимателен. Да, но ако някой... След като... Добре. Те вече не сме. Само да ви предупредя, че в го... Кой е? Звучи странно съм от това. Не. Направи по един котлет. Еш и ти. Когато се видим. Зашеметена. Никога.